Здравейте на всички! Пред мен е кутията на Pink's Beauty Box за септември месец. Нямам търпение да видя какво има вътре, нека да разберем заедно. Темата този месец е есенна лекота. Продукт, който виждам е на La Roche-Posay A Facialer do Unified. Това е грижа за изравняване на тена. Получаваме 3 мл. Оригиналният размер е 40 мл за 32,60. Цялостна дермокозметична ежедневна грижа за борба с несъвършенствата по кожата, подкрепена от 10 клинични проучвания сред над 10 000 пациенти и впечатляващи ефекти чрез грим. Резултатът е изравняване на тена и естествен вид, докато несъвършенствата и цветните белези продължават да бъдат третирани в дългосрочен аспект. Пречистените минерални пигменти са съставна част на некомедоногенната формула за унисекс грижа за кожата. Резултатът е леко и естествено покритие, без запушване на порите. Формулата е подходяща дори за чувствителна кожа. И отново виждам продукт на La Roche-Posay. Това е измиващ гел крем. Получаваме 15 мл. Оригиналният размер е 400 мл за 29,85. Измиващият гел крем е подходяща грижа дори за много суха, чувствителна, раздразнена или предразположена към атопия кожа, подходяща за бебета, деца и възрастни, не съдържа сапун, парабени и парфюм. В кутията виждам и малко парфюмче. Бутилчицата е наполовина празна. Това е Нишан Истанбул. Получаваме 3 мл за 15 лева. На мен ми се е паднало Монего. Да, Монего. Не знам какво ще разбера от това, но... Следващото, което виждам е на Lierac Hydragenist гел крем. Получаваме 10 мл. Оригиналният размер е 50 мл за 80 лева. Това е най-новото постижение на специалистите от Lierac. Този нежен хидратиращ гел крем е специално формулиран за нуждите на нормална и комбинирана кожа, осигурява интензивна хидратация и тонизиране, изглажда първите бръчки, подпълва кожата, възстановява блясъка, има незабавно матиращо действие. Линията е вдъхновена от дермоестетичната техника на тъканна оксигенация, комбинирано действие на чист кислород, хиалуронова киселина и витамини, които интензивно хидратират. И последната кутийка е на Body Beauty Perin Dream Complex околочен серум. Получаваме оригинален размер 15 мл за 8,88. Грижата за околочния контур от серията Perin Dream Complex деликатно обгръща чувствителната кожа, оставяйки чувство за мекота, свежест и блясък. Формулата съдържа Beautify, единствената съставка в света, насочена към укрепване на дермалната структура в зоната около очите и която има повдигащ ефект върху горния клепач, въздейства комплексно върху образуването на мимически бръчици, намалява уморения вид, турбичките и тъмните кръгове около очите. Формулата съдържа витамини, екстракти от мурсалски чай, българска роза, овес и маслата от бадем, маслини, авокадо и пореч. Всички те спомагат за хидратиране на кожата и възстановяване на еластичността й, подобряват кожния метаболизъм и възобновяването на клетките. Не съдържа парабени, минерални масла или отцветители,
И последното, което виждам, е червило на Исадора. Получаваме оригинален размер за 15 лева. Кремообразната и хидратираща формула червилата Исадора е създадена на базата на чисти растителни масла. Пантенолът подхранва устните, а витамин Е ги защитава от свободните радикали. Слънцезащитни филтри предпазват от преждевременно стареене на кожата, на устните. Препоръчва се за сухи и напукани устни, действа увлажняващо и възстановяващо. Клинично тествана формула без аромати. Това е съдържанието на кутията за септември месец. Като ги наредих така, леко се отчаях, защото кутията ми изглежда празна, защото размерите на продуктите са миниатюрни, манички. Де факто всичко ще ми влезе в употреба, но все пак по някакъв път размерът е от значение. Ще ми е интересно да разбера вие какво мислите, дали ви е харесало и дали качеството на кутията се промени след като увеличиха цената. Да, това е за сега. И чао от мен!